мен на Анди Студио получава безплатно новата ни книга 99 дни изгубени в гората, заедно с всички подаръци. 3 книгоразделителя, този страшно реалистичен, мега готин плакат. Разбира се, всяка книга ще бъде подписана. Първия ни фен. Как? Защо се леш толкова нива 90 нощи в гората? Тук ще зададе перфектния въпрос, защото искам да ти подаря нещо. Готова ли си? Да. Елате всички, имам подарък и за това. Елате. Тази книга, която искам да ти подаря, това е новата ни книга. Ще помогнеш да ни спасиш, защото Елена ни е отвлякала в тази книга. Ти ще си тази, която ще ни спаси. Готова ли си? Да. Марти, заповядай, тази книжка е за теб. Ти как се казваш сега? Тук имате и 3 книгоразделителя за... Много се Искаш ли да отворим плаката да го видиш? Да. Оп! Яко ли е? Да. Обичам Анди Студио. Обичаш Анди Студио, нито обичам от теб. Винаги му казвам в YouTube, Марти, ще пуснеш